на четките е от розово дърво, а самата четка е от конска опашка. Виждаме как тя в момента нанася боята и след това с много такива интересни движения прави формите. Значи това изкуство е било правено и с тия рисунки са били облицовани книгите отвън, за обложка на книги в историята. Вижте по какъв начин. Предимно се оформят, разбира се, растителни орнаменти. Много е зле. Моя мама. Киво? Казала. Öyle boya istiyormuş. Виждате ли цветята, които се получиха? Направо магиосечка, не? Да. Айде да няма участвам. Ага, тя колко е рисувала? Предният път не съм ги водил тук. Къде е отчет? Вижте сега. Хартия, която ще побие боята от водната повърхност и картината ще мине за самата хартия. А какви са боите? Това са минерални, натурални бои, специални. Фокус-фокус. Много е красиво. Чудесно. Браво.